Знаете ли, че 166 е последният от поколението ML? Каква е логиката? Защо смениха името? В 2015 година всички модели на Mercedes започваха с абревиатурата GL. Заради скандал в миналото, когато BMW патентоват буквата M в своите модели, Mercedes е трябвало да добавят буквата L. И така се ражда моделът ML. Какво правят Mercedes? За да измият срама от миналото, въвеждат абревиатурата GL. Така те свързват основните модели джипове или така наречените SUV с техните леки автомобили като аналог. GLA е А-класа, GLC е C-класа SUV, GLE е E-класа SUV или познатият ни ML допреди това и GLS е S-класа SUV. Разликата на практика между ML 166 и първото GLE е почти минимална. Разликите са предимно козметични, нови фарове, нова мултимедия, има някои неща, които са подобрени по двигателя, но като цяло запазват шасито и габаритите на автомобила. Сега ще ви споделя какви подобрения и дефекти крие ML 166. Едно от нещата е системата Active Bonnet. Удариш се леко бронята и предният ти капак изкочи нагоре. Този пиропатрон взривява капака и по този начин наистина предпазва един пешеходец при евентуален сблъсък. И скрития спасител – краш блокъра. Виждате ли какво има зад задната гума? Това масивно желязо, единствената му цел е да ви изхвърли колелото, за да не влезе в краката при един челен удар. И едно технологично решение, което да предпази човешки живот. Когато ви спише Battery Malfunction на километража, да знаете, ето тук се намира малкият акумулатор отзад. Поддържа електрониката ви да е жива във времето, когато използвате старт-стоп системата. Защо умират радарите в задната броня на ML-а? Ставени са в двата края на задната броня и много често подканиците хвърлят кал и вода в буксата на радара. Затова винаги, когато си купите такъв джип, имайте го навправи, за да не влезете в преразход. Mercedes променя драстично ръчната спирачка спрямо предшественика си 164. Имаме вече електромотор, който пристяга на клътките и автоматично активира ръчната спирачка. Много често се прикрива проблема с раздатката. Това, което трябва да обърнете внимание е, че много често се слага добавка вътре в самата раздатка, за да може да се прикрие проблема с шума. Но ако чуете едно тресене при самото потегляне и рязко подаване на газта, насочете се към нея, да знаете, това ще е или за смяна, или ще е за ремонт. Ето това е компютър на ML 166. Клапана за регулиране на високото налягане на маслото на двигателя, изтърва масло, оттам се стича по инсталацията и влиза директно в буксата. Винаги проверявайте буксата. Внимавайте за една необичайна вибрация в диапазона от 1500 до 2000 оборота. Много често казват, чува се едно виене, ксено карате по назъбена маркировка и те започват. Ама той е от гумите, ама той е от маркировката. Да, възможно е, но в много голяма част от случаите проблема е ето тук. Надявам се видеята да са ви интересни и искрено се стараем с нашия екип максимално много да ви поднесем сбито и полезна информация за всеки един от моделите. Някакви въпроси, моля задавайте ги в коментарите. Ние ще се стараем да обясняваме все по-точно и все по-ясно и максимално да удовлетворим вашите желания. Благодарим ви, това е от нас.